Здравейте, уважаеми госпожици, госпожи и господа! Вече настъпи времето за програмата 10-та по Рихтер, която излъчваме от нашите студия в Бургас и София. Програма, която предполагам, че мнозина от вас очакват, с интересни неща, които ще кажем, а тези неща, които днес ще кажем, са не просто интересни, те са екзалтиращи, защото темата е повече от шантава, бих казал. Темата съм я нарекал теория на конспирацията и случаят Кеше. Какъв е този случай Кеше? Сега ще ви кажа. Кеше е ирански ядрен инженер, който напоследък чрез своята фондация в Белгия просто взриви социалните мрежи, предлагайки някакви невероятни изобретения, новости, неща, които покриват всички онези рискове, в които очакваме да се сблъскаме следващите десетилетия. Говоря за нас, за човечеството, за земляните. При това той предлага да ги предложи тези открития, които ще решат бъдещето безплатно. И това, разбира се, взриви социалните мрежи напоследък. Затрупан съм от въпроси и предложения на зрители, които искат да се разгледа тази тема и тук в 10-та по Рихтер. Разбира се, с това ще отворим предаването, но натам ще вървим наистина към теорията на конспирацията, защото има една връзчица много интересна между случаят Кеше и атентата в Бургас, естествено. Има си хас да не се намеси и този атентат. Това ще ни даде повод да направим един страхотен студиен анализ на всички версии, ама като казвам всички, наистина всички, включително конспиративни, невероятни, нелепи, идиотски и абсурдни, за този атентат. Свободен студиен анализ, свободна мозъчна атака, която ще ви включа и вас, зрителите. Ще бъде едно купунджийско предаване. В Софийското студио се е настанил един наш добър приятел, гост-коментатора Антон Тодоров, който е политолог, изключително интересен човек с изключително интересни идеи, които хвърля като малки и големи бомбички от екрана на телевизионните апарати, от вестници и от интернет. Така че сега можем вече да започваме. Всичко останало след секунди в предаването. Не мога да се въздържа, уважаеми зрители, да не отбележа една новина от седмицата. И тази новина е свързана отново с едно изказване на този симпатяга, унгарския премиер-министър Виктор Орбан, който буквално направи тази седмица на салата Евросъюза с своето изказване, което той направи в Румъния, където отиде и посети етнически унгарци. Унгарският премиер порица със сарказъм Европейския съюз, не за друго, а заради провала му да разреши икономическата криза в общността. Като това стана само ден след като той призова за нова икономическа, забележете, система. Трябва да се каже, заяви Орбан, кризата фактически не е просто криза, а криза на Брюксел. Това заяви пред етническите унгарци в съседна Румъния. Брюксел е основната спънка да се намерят пътища за разрешаване на икономическите проблеми. Брюксел пропилява седмици, за да определи размера на клетките на кокошките, да принуди фермените да слагат играчки в комините или, тревожейки се, че душевният покой на гъските е важен европейски проблем, докато в същото време стотици хиляди граждани губят работата си, гледат как рухва финансовата им система и чувстват, че става все по-трудно и по-трудно да оцеляват. Това заяви премиерът на Унгария. Няма европейски рецепти за разрешаване на дълговата криза, обвини ръководството на Евросъюза той. В петък пък Виктор Орбан заяви в Будапеща пред предприемачи:
Надяваме се, че няма да се наложи да въвеждаме нова система, която да замени демокрацията. Но ние се нуждаем категорично от нова икономическа система и от нови идеи. Това каза миналата седмица Виктор Орбан и аз, както виждате, го обявявам, според моето скромно мнение, за новина на седмицата, защото това е самата истина. Този човек много хлевоуст, непрекъснато говори истини и по това много се различава от класическия вид тип политик. Този човек е от типа на новите лидери и трябва да ви кажа, че като наблюдавам това, което става и в съседна Румъния, уважаеми зрители, неговият румънски колега някак си започна много приятно да копира действията, не да ги копира съвсем, но да ползва същата схема. И според мен там също нещата отиват на едно подобряване. Имаме вече двама нови, млади, интересни лидери, които казват истините за това, което се случва в нашия свят. Сега обаче, както ви казах, ще преминем директно към провокацията в темата, така нареченият случай Кеше. За случаят Кеше реших да ви пусна един видеоматериал документален, в който, уважаеми зрители, онези от вас, които не се ровят чак толкова много из социалните мрежи и нямат информация достатъчно, защото пък от друга страна всички казионни медии си мълчат като мушнати гайди по тази тема, притеснявайки се да не се окаже, че е просто някаква патица или пък, че е истина, не знам, но мълчат и никой не коментира. Никой не коментира. Затова е възможно мнозина от вас наистина да не знаят за случаят Кеше. В случаят Кеше говорим за инженер Мехран Кеше, иранец, ирански ядрен инженер. Така че режисьорът от апаратната да бъде така добър сега да ни пусне този документален клип, с който да се запознаем за какво точно става дума, а след това ще коментираме. На 21 септември в Белгия трябва да се случи събитие, което ще има огромен ефект върху бъдещето на човечеството. Иранската фундация Кеше ще се откаже от своя лиценз върху редица нови уникални технологии, като например разработените от нея системи за гравитация МАГРАВС и ще ги предостави за свободно ползване от цялото човечество. Учените от целия свят ще имат възможността по едно и също време да се запознаят с въпросните технологии, така че да могат да работят незабавно с тях. От този момент международните граници ще престанат да имат реално значение. След като преди време първата система беше построена и експлоатирана, се установи и нейната функционалност за нуждите на човечеството. Едно пътуване, например от Техеран до Ню-Йорк, ще отнеме максимално около 10 минути. Новите системи за придвижване ще дадат възможност на всеки човек да направи подобно пътуване за почти същото време и почти без никакви разходи, от която и да е точка до всяка друга някъде на планетата. Освен това, подобно средство за придвижване е принципно неоткриваемо от съществуващата днес радарна технология. Енергийната криза също ще бъде решена с един замах. След като веднъж технологията влезе в сила и се приложи за хората, тогава монополите, които контролират в момента електрическата енергия, както и всяка друга енергийна система, ще останат с празни ръце, а след тях и досегашните финансови структури ще се обезмислят. Глобалният недостиг на вода ще бъде разгледан и решен с въвеждането на тази технология в целия свят. Това ще стане скоро след освобождаването на лиценза от досегашната секретност и даването на свободен достъп до тези нови космически технологии за енергетиката. Ето част от официалното изявление на фундацията Кеше по въпроса. След среща на фундацията Кеше с посланици на всички държави, поканени в Брюксел на 21 април 2012 година, сега нашата покана е адресирана към народите на света да присъстват на заседанието на 6 септември 2012 година на фундация Кеше
в Нинов, Белгия или където и да е другаде, те предпочитат чрез своите посланници и ръководители. След като установихме, че нашата технология работи перфектно, ние поканихме представители от всички страни на първото нейно представяне на 21 април 2012 година. Посланиците на някои страни присъстваха на тази среща, но други предпочетоха да игнорират поканата поради външен натиск. Те решиха да не присъстват или пък се оттеглиха от срещата в последната минута. С тази втора покана ние директно и недвусмислено каним лидерите на всеки народ да участват от името на своите правителства в следващата среща на фундацията на 6 септември 2012 година. Същите лидери могат да определят експерти, които да участват заедно с тях на срещата. През последните 6 години ние използвахме международната патентна система, за да се гарантира, че всички нации и водещи учени от цял свят ще могат да разполагат с копие на нашите патенти като свое притежание. Тези патенти ще могат да бъдат изтеглени от Европейския сървър за патенти. Така избегнахме всяко евентуално блокиране на тази технология, от което и да е физическо лице или група, и с това гарантирахме народите да могат да ползват безпрепятствено нашите патенти за производство на електроенергия, медицински системи и пространствени пътувания. По този начин методите, използвани в миналото за блокиране на международното развитие, сега не ще могат да функционират. Сега всички народи ще имат еднаква възможност да работят заедно за развитието на тази технология по безпроблемен начин. Основният момент е, че нашата технология е проектирана така, че да бъде свободна и достъпна за всички правителства в полза на всички свои граждани. Чрез системите, които ние сме разработили, всички страни ще могат да имат достъп до енергията, водата и храната, от която се нуждаят, както и до нови методи на здравеопазване и транспорт. Всичко това с много малко разходи. Според устава на фундация Кеше, всички технологии са собственост на народите на света. Патентите представляват активи на всички хора на тази планета и право за монопол и собственост не може да бъде заявено от никое лице, организация или нация. Това означава, че всички приходи, генерирани от технологиите, принадлежат на нацията, която ги използва. Ние ще публикуваме списък на страните, поканени на срещата на 6 септември 2012 година и имейл адресите на тези, които ще получат покани. Така че ще бъде въпрос на избор на всяко отделно правителство да бъде представено на тази среща. Въпреки че това послание ще достигне до всяко посолство, копия на адреса и текста му ще бъдат публикувани във форума на фундацията и на сайта ни, за да могат гражданите на съответните държави да са наясно с офертата. След това ще бъде давана информация на всяко лице, което я поиска, както и ще съобщим имената на всички делегати, които са утвърдени, а също къде и кога ще се срещнат. След тази среща, представянето на 21 септември 2012 година ще бъде първата стъпка в програмата за обучение на фундацията Кеше, на която тя ще сподели своите знания и да ги направят достъпни за хората по целия свят. След като тези нови технологии и ползите от тях станат известни на широката общественост, лидерите на всяка нация трябва да решат как да ги приложат в полза на всички. От този момент натам има две възможности. Или ние всички работим заедно, за да променим живота на всички хора на Земята към по-добър, по подходящия за това начин, или напредналите държави в света ще бъдат отговорни в близко бъдеще за наводнението от милиони имигранти, които ще засипят големите градове. Ние сме готови да предоставим тази технология на представители от всички краища на света, така че те да могат да разбират нейните последици, както и промените, които тя ще донесе. От сега нататък ние можем да гарантираме, че занапред никое дете или възрастен не ще трябва да умира от жажда или глад и че никоя нация няма да може да бъде атакувана от друга, защото потенциалните приложения на новите технологии в военната сфера са толкова ужасно разрушителни, че нямаме друг избор, освен да приемем факта, че борбата за ресурсите на планетата трябва да остане в миналото. За лидерите на малките държави и региони на Земята е добре от сега да помислят за защитата на националните активи. Но тяхната защита ще бъде отговорност също и на всеки човек, за да се гарантира, че ресурсите на отделните държави ще си останат на тяхно разположение.
Нашата технология ще бъде споделена, за да се покрият основните нужди в световен мащаб от енергия, вода, храна и здравни грижи. Фондация Кеше игнорира цвят на кожата, националност, религия или политическа принадлежност, така че нашата покана е към всички правителства да определят екип от учени, за да дойдат и да видят нашата технология от първа ръка. След това те могат да решат дали да я използват или не. Ако лидерите на някоя държава игнорират тази покана, тогава страната им няма да има друг избор, освен да последва примера на развиващите се сега страни. Ние призоваваме народите да започнат възможно най-скоро процеса на глобално сътрудничество, тъй като веднъж щом тези системи влезнат в експлоатация, границите между държавите ще са без значение. Ние сме подготвили почвата за смяна на посоката на развитие за човечеството и през следващите месеци ще видим това. В близко бъдеще хората ще осъзнаят, че ние сме тук, за да служим на другите, така че всички ресурси да са на разположение на всички люди по едно и също време и в еднаква степен. Ето, това беше изложението. Много впечатлява, без съмнение, защото просто ще ги нахвърлям няколко щриха. Първо, човечеството е стигнало до един етап на развитие, в който е в сляпа улица. Както казват на английски, dead end. Нямаме реално сериозни възможности да излезем и да знаем, че ще излезем от това катастрофично положение, до което ни докара така наречения капитализъм и в частност идеологията на неолиберализма, която днес все още е диктуващата идеология в развитие север и в свръхразвитие запад. Влязохме в една перманентна, повтарям, икономическа криза, постоянна икономическа криза, от която излизане няма. Ресурсите са на привършване. Естествено е в такива моменти всички да очакват да се случи нещо. Чудото ли? Някакво откритие ли? Нещо си въобще, но нещо трябва да се случи, защото ние не можем да продължаваме така. Да, не говоря за днешния ден, говоря за следващите няколко десетилетия, но вие виждате колко се ускорява времето в последно време. Така че не бива да чакаме. Още от сега трябва да направим нещо. И когато някой дойде и каже: господа, аз имам решение в джоба си, естествено, че погледите се насочват към него с огромен интерес. В същото време тече 2012 година, а вие всички знаете, че едни там календари на едни майи, инки и не знам какво още, нали, говорят за някакво голямо происшествие с планетата Земя и с човечеството в коледно време на 2012 година. Всичко това създава предпоставка за едно вътрешно напрегнато очакване от всички нас. Но, дали този човек наистина носи в джоба си асопик? Това е въпрос, на който трябва да се отговорим и трябва да ви кажа, че аз съм много силно раздвоен. И затова сега ще се обърна директно към господин Антон Тодоров в Софийското ни студио, за да чуем неговото мнение. Как той преценява целият този казус, макар и накратко, просто защото ние нямаме достатъчно информация. Това, което ни подават, е много интересно, но те ни го подават. Няма странична информация почти никаква. Аз се съсипах да рова и да търся. Господин Тодоров, какво е вашето мнение? Моето мнение е ясно на базата на това, което имаме като информация. Аз също като вас от няколко седмици имам информация за тази фондация. Това, което може да се намери за нея, е безкрайно малко и това, което ни е показано в този видеофайл, изобщо не е достатъчно, за да вземем нещата на сериозно. Всъщност, тук има една много интересна схема на раздвояване, която от една страна ни подсказва,
че това, което се говори, това, което и вие казвате за изчерпването на ресурсите, за така огромния брой концентрираност на властта, да кажем, в ръцете на, както направи едно изследване на Цюрихския институт, в ръцете на 147 големи концерна, изследването от миналата година, такива проблеми има. Но това, което е показано в този видеофайл, това, което виждаме на техния сайт, съвсем не е достатъчно. Аз съм човек изследовател и директно ще ви кажа, че обичам да работя с проверими факти, с доказателства, които могат да бъдат проверени от всеки. И поне за момента това, което ни се представя, е безкрайно малко, да не кажа, че ми така изглежда доста повърхностно и не е достатъчно. Ще допълня това, което казвам и с още нещо. Много е вероятно тази фондация да представлява някаква част от кампания за психологическа война или по-скоро за реакция на такава, която има към Иран от страна на Съединените щати и на Израел. Много е вероятно тези хора, които се представят и които анонсират това събитие на 21 септември, да се опитват да създадат една атмосфера на жертвеност, една атмосфера на подкрепа, която биха могли да спечелят и при евентуален сблъсък, какъвто не е изключен срещу Иран, това да бъде вкарано в рамките на някаква психологическа война. Тоест, ние бяхме готови да решим огромните ви проблеми, но тези две страни или там, които участват в този военен конфликт потенциален, не ни позволиха това. Възможен е и такъв прочит. Пак ще кажа, аз съм сериозен изследовател и всяко нещо, което казвам, с много малки изключения, където става дума за оперативна информация, където става дума за, както се казва на професионален език, външно-оперативно проникване. Имам предвид някои конкретни неща, които във вашата телевизия съм представил по отношение на записани разговори и други неща, които сами по себе си доказват, но не бих могъл да кажа как са направени. В този контекст, всяко нещо, което казвам, обичам да бъде доказано по един подходящ, сериозен и автентичен начин. Да, така е. Аз съм на вашето мнение също, господин Тодоров. Това, което ме смущава през цялото време, докато се занимавам с този казус Кеше, е, че действително се говорят някакви неща по един, бих казал, доста инфантилен начин. Значи, ако някой притежава подобни ресурси, подобен капацитет от иновация, която би могла да реши, както видяхте там в изложението, проблеми на транспорта, проблеми на изхранването, вода, ресурси и така нататък, ако може да създаде машина, която е в състояние да прилети от Европа до Щатите за 10 минути, както се говори също и така нататък, това е един всемогъщ човек. Той би могъл без всичките тези предисловия, всичките тези вече, това не е сега е станало, господа, това е станало още миналата година, е обявено, 2011. Ако той може да го направи, той би могъл да въздейства много по-масирано. Извинете ме. Това, което особено ме притесни, буквално преди 3-4 дена, един от зрителите ми изпрати на електронната поща факсимиле от едно съобщение, което е било поставено същия ден на сайта на фундацията на господин инженера Мехран Кеше, в което се казва нещо изключително странно. Там се казва, че президента Обама е бил подписал някакъв закон, с който се криминализират всички действия на хора, които биха влезли в контакт, т.е. смятайте, биха участвали в тази среща, за която говорим в момента, и биха се възползвали от достиженията на господин Кеше. Подобен закон не можах да намеря да е прият тези дни, съвсем наскоро, и това вече ме хвърли в оркестъра.
Така че господин Антон Тодоров беше ясен, макар и без да го заявява толкова категорично, но аз ще ви го кажа съвсем категорично, уважаеми зрители, за мен цялата тази история звучи много несериозно. Много несериозно. Но тя ни дава една прекрасна възможност да разгледаме, както го анонсирах и в началото, да разгледаме една друга тема, която не е много далече от тази. И това е темата за бургаския атентат, по който вече сумати дни минаха. Вие сами виждате и разбирате, че няма никаква истинска, автентична информация. Никой нищо не ни казва, а непрекъснато се опитват да ни манипулират. И затова, ползвайки се от присъствието на господин Тодоров, който наистина е сериозен човек и няма да се хвърли в някакви празни приказки, манипулативни, ще се опитаме сега да разнищим темата с версиите. Започвайки от тази версия, именно версията Кеше, която аз ще я сложа сега тук на първо място, че в крайна сметка атентата е бил произведен единствено и само от Израел, т.е. израелците сами са си го направили, с цел да намерят повод да ударят Иран, и то не за друго, а за да възпрат това предаване на невероятните открития на инженер Кеше на човечеството. Господин Тодоров, какво ще кажете за тази първа версия? Преди да започна с отговор на въпроса ви, бих искал да направя едно уточнение на базата на заглавието на вашето предаване. То е теория на конспирацията. Аз бих искал да кажа, че не става дума за теории на конспирацията, а по-скоро за практики на конспирацията, и това е много важно да го подчертаваме всички ние, които имаме задълбочен интерес към това, което аз наричам задкулисие. Било в историята, било в икономиката, било в финансите, било в социалния живот, религиозните движения и така нататък. Няма теория на конспирацията. Това трябва да го повтаряме всеки път, когато говорим по тази тема. Има практика на конспирацията и тя е реализирана в много събития, които са се случили назад в историята, и буквално за 2 минутки ще отделя време, за да покажа нещо, което илюстрира това, което казвам. Знаете, че дълго време се говореше, че болшевишката революция е едва ли не така случайно събитие или нещо, което се е случило, защото руския народ е свалил монархията или нещо от този род. Не е така. И от известно време се знае, че това е проект на международното банкерство, което чрез германския генерален щаб е финансирало идването на, така да кажем, бандата на Ленин и на болшевиките. Правя това отклонение и искам да покажа документ, който съм донесъл в студиото. Ще помоля колегите в апаратната за снимка номер 3. Мирбах, 40 милиона. Това е един документ, който за пръв път беше открит преди няколко години и беше публикуван в книгата на една от най-добрите познавачки на руската политика. Елизабет Хереш се казва. Тя е австрийка, родом от Грац. Изключително задълбочен изследовател, който след толкова години от това събитие, всъщност какво открива? Открива документ, с който посланника Мирбах телеграфира на 3 юни 1918 година от Москва в Берлин, като казва, че освен еднократната сума от 40 милиона златни марки, които са дадени за да дойде Ленин на власт, ще са необходими още ежемесечно по 3 милиона марки, за да бъде поддържано правителството на Ленин. Това е документ от германските архиви, до които тя е била допусната в даден момент, и той вече е пуснат в научен оборот. Аз съм донесъл и книгата, която е изключително рядка, която аз притежавам в своята библиотека. Ето, казва се "Купената революция. Тайното дело на Парвус". Елизабет Хереш. Книгата е изключително рядка.
Аз съм платил $50, за да ми я доставят от Америка, тъй като беше в Амазон единствена бройка останала. Руското издание беше приключено. Казвам това, за да обясня, че и в момента, ако заговорите за това, че руската революция е била купена с парите на международното банкерство през германския генерален щаб, ще започна да говоря, че са конспиративни теории. Показах документ, всеки би могъл да го получи, ако пожелае и установи контакт с мен, в който се вижда от доктор на историческите науки Елизабет Хереш в германския архив. Тя открива документ, който доказва, че 40 милиона златни марки, това е огромна сума, това е от порядъка на няколко милиарда днешни евра, са дадени за това болшевишката клика да дойде на власт в Русия и разбира се след това да разпродаде Русия на същото международно банкерство. А сега на конкретния ви въпрос, който ми зададохте, аз смятам, че няколко неща са ясни в този атентат, който беше извършен в летището в Сарафово. Със сигурност е ясно, че става дума за международна връзка. Със сигурност е ясно, че целта са били израелските туристи, но не е ясно, че това е извършено от хора, които са близки било до Ал-Кайда, било до Хизбула и за мен аз ще ви кажа, че подобно на вас изключително много следя социалните мрежи. Те дават, освен сурова разузнавателна информация, те дават и информация за настроенията, ако човек има времето и търпението да изследва стотици профили в Фейсбук. Дават и много интересна снимкова информация. Аз съм откривал уникални неща. На 13-та минута Фейсбук специалисти казаха, че ислямският терор е ударил България, което за мен беше много интересно и впечатляващо, тъй като изпревариха с няколко часа буквално израелския премиер Нетаняху, който единствен каза това нещо. И както се очертава в момента, го е казал от гледна точка на това да направи пропагандно осигуряване на вероятно някаква поредица от атаки, които Израел е готвил от доста време по отношение на един от основните врагове на Израел. Не бива да скриваме информацията, че Израел от своето създаване от 14 май 1948 година представлява клин, който разцепва буквално арабските нации в този район и казваме това не поради някакво вродено тежнение към арабите или заради това, че сме техни симпатизиращи. Не. Събитията и фактите го изискват. От това време Израел е в непрестанна война с арабските нации в този район. В непрестанна война е с персите в Иран. Тук е място да кажем, че и да ограмотим някои наши анализатори, които твърдяха, че Иран е едва ли не част от арабските държави. Не, Иран е персийска нация, 65% са перси, има също азери, има около 7 милиона азерски племена, турски племена, има еврейска колония в Иран. Това е много важно да го кажем. В Иран има около 25 000 евреи и техните права са същите като на другите граждани. Освен това трябва да кажем, че в иранската конституция това еврейско малцинство в Иран има запазено едно място, депутатско, което е гарантирано от конституцията. И това е така не от няколко години или от десетилетия, то е от близо столетие, от 1906 година, от когато е първата конституция на Иран. И дори при промяната на управлението, на монархията, след това идването на, да кажем, религиозния режим, който управлява в момента, тази клауза в иранската конституция е непокътната. Никой от евреите в Иран не може да се оплаче от непредставителство и лошо отношение. Освен това, трябва да кажем, че единствения или най-печелившия от това развитие на нещата, колкото е парадоксално да звучи, е наистина самия Израел. Тук обаче трябва да направим следното уточнение. Тезата, че този атентат е подготвен от службите на Израел, няма за момента никакво документално, никакво доказателствено потвърждаване. И аз пак ще подчертая, като човек, който се опитва всяко свое твърдение да защити по един така
доказателствен начин, проверяем начин, аз не бих казал такава теза. Казвам, че това обслужва интересите на Израел поради това, че България вече по един, бих казал, труден за връщане обратно начин е вписана в израелската орбита на сигурност и на отбрана. Вероятно много малко от нашите зрители знаят, че от няколко месеца България има военно споразумение с Израел. Никой не попита българския парламент, или по-скоро той беше попитан между другото. В началото на март, късно в края на работния ден на парламента, външният министър Николай Младенов внесе в Комисията по отбрана и външна политика едно предложение за споразумение. Почти никой от депутатите не обърна внимание на това изключително важно предложение за споразумение. Доколкото аз имам информация, единствено Георги Пирински, бившия външен министър от БСП, е схванал за какво става дума и е поискал малко повече разяснение, при което външният министър го е наругал и Пирински е станал и си е заминал. Тук е място да кажем, че външният ни министър очевидно страда от липса на първите 7 години, както научаваме от днешната преса. На закритото заседание, което беше преди 2 дни в парламента, е нарекал един депутата независимия Тодор Великов, е нарекал, т.е. Николай Младенов е нарекал Тодор Великов кретен. Виждаме, че този човек съвсем не е дипломатичен в изказа и в поведението. Да се върнем към началото на март. Прокарва се това предложение за това военно споразумение с Израел и месец и нещо по-късно то е прието в парламента почти без дебати. Така че в момента България е военен съюзник на Израел. Не знам дали хората си дават сметка какво означава това. Това означава същото като факта, че Кипър е военен съюзник на Израел. Месец и половина преди да стане атентата в България, имаше опит за такъв атентат в Кипър. И с пълно право ние задаваме въпрос, след като в Кипър имаме представители и на цивилното, и на военното разузнаване. Вероятно сме получили по линия на международно сътрудничество информация за този опит за атентат. Защо в България действията бяха толкова, да ги кажем, аджемийски? Но какво имах предвид, като казах, че България е влязла в орбитата на зоната или сферата на сигурността на Израел, което е много опасно за нас. Много е лесно да твърдим, че сме станали приятели на Израел, много е лесно да се хвърлят така далеч отиващи приказки, че България едва ли не получава подкрепа от Израел, но това не е така. България, подобно на Кипър, става вече една много сериозна цел за всички врагове на Израел, а повярвайте ми, те съвсем не са малко и са страшно безмилостни. И държави, и движения. И имат своите основания до голяма степен да отвръщат с такава мощ и безмилостност към Израел, защото Израел не е такава държава, каквато се представя в България. Израел не е преден пост на западната демокрация в Близкия изток, както тукашните пропагандисти говорят. Израел е една свирепа държава, която води една политика изцяло стъпила върху собственото си разбиране за национални интереси. И аз само ще дам един факт. Мисля, че го споменах в друго предаване наскоро. Ако отворите сайта на правозащитната организация Amnesty International и потърсите доклада за 2011 година и видите частта, която е за Израел и окупираните палестински територии, там ще ви направи впечатление един факт, който е изведен в самото начало на доклада. Той е убийствен за израелската политика. Там е казано от тази авторитетна организация, че в рамките на 22-дневна кампания на израелската армия декември 2008, януари 2009 година, израелската армия избива около 1400 палестинци, от които 300 деца. Прощавайте, но ако, и тук правя една препратка към събитията в Сирия, ако режима на Башар Асад е виновен за смъртта на 100 деца, както го обвиняват, и което, както и вие знаете добре, съвсем не е еднозначно и не е вярно, защото има факти в обратната посока, какво трябва да се предприеме спрямо режима в Израел, който само за една кампания 22-дневна е избил 300 палестински деца?
Какво искаме да кажем, че палестинските деца са някакъв отпадък, някакъв така с ниска степен на значимост хора? Не е така. Арабската цивилизация е нещо много сериозно. Имало го е много преди да има еврейска държава там. Погледнете арабските държави, където няма такова израелско влияние. Те са едни от най-богатите, вярно, на базата на нефта, но все пак хората успяват парите и доходите, получени от продажбите на нефт, да ги вкарат в в една система на увеличаване благосъстоянието на своите нации. Или пък персийската цивилизация. Това, че Иран е управляван в момента от фундаменталистки режим, съвсем не означава, че той е бил такъв. Знаем, че от 79-та година е такъв. И лекотата, с която в България рушим дългогодишни традиции, които сме изграждали в полза изцяло и само на израелската политика, за мен е груба грешка и тя трябва да бъде вменявана изключително и само на днешния външен министър, който, както неведнъж съм доказвал и в вашите студия и на други предавания на телевизия СКАТ, е просто един инструмент на израелската външна политика. За съжаление, резултатите виждаме и в момента, включително и в този атентат. Рано или късно ще разберем, че той представлява отблясък от нашето силно обвързване с една държава, с която ние нямаме нито традиции такива големи, нито пък би трябвало да влизаме в такива отношения, които да ни вкарат в да го кажем директно, много сериозна ситуация, да бъдем цел директно, на неговите, както казах, безмилостни врагове. Той е просто един израелски агент. Това никакво съмнение няма, но аз искам просто да допълня, много беше важно, вие изложихте ред факти, които е важно непрекъснато да се излагат, защото българската публика не ги знае, а това са невероятно важни факти. Към това искам да добавя нещо, което е било предмет няколко пъти на нашето предаване, тук в 10-та по Рихтер. Българинът също така не знае, че в България вече са изградени не едно и не две израелски селища от закрит тип. Какво значи израелски селища от закрит тип? Мисля, че повечето хора се досещат. Това са селища, в които има всичко, които са оградени, които са със собствена охрана, в които не може и пиле да припари, и хората, които живеят там, се ползват изцяло от благинките на прогреса. Така че картинката се заформя много страшно, но аз, господин Тодоров, не виждам причина да отхвърлим възможността, въпреки че нямаме ние с вас и няма как да имаме доказателства за това, че примерно някой от израелските служби е свършил атентата. Нямаме основания да го отхвърляме, защото имаме мотивация. Мотивацията е ясна, частично вие изложихте, но освен тая мотивация, когато надграждаме цялата тая картинка с конкретните планове на Израел, с факта, че повечето от прогностици, политолози и анализатори съобщават нерадостния за израелците факт, че тази държава няма да издържи повече от 20 години от тук нататък. Тя ще се скапе и ние виждаме как такива селища, което е много важно, аз затова го исках да го добавя, такива селища се създават не само в България. Изкупени са огромни терени в Швейцария включително. В Централна Европа, в други държави, включително държавата Полша, където също са построени такива селища, което мен лично, а и много анализатори, предполагам, ги навежда на мисълта, че израелците приготвят екзит, приготвят изход. Когато стане прекалено напечено там, всички или част от тях да могат да се пренесат и установят в нови обетовани страни в Европа, една от които сме очевидно ние. В този смисъл тезата, че е възможен вариант, без въобще да го твърдя, аз и това искам да отворя скобата, да го кажа, че теория на конспирацията тук много отдавна съм дефинирал. Това е онази сфера на информация, където има истинска, много сериозна, много задължаваща информация, която обаче точно по тази причина от казионните, официалните медии, комерциалните медии бива отхвърлена и начинът на отхвърляне е един изключително отвратителен манипулативен сарказъм, именно измишльотината теория на конспирацията. В този смисъл би могло в темата ни да е в кавички теория на конспирацията,
Тоест, условно казано. Сега, преди да включа зрителите, защото тук телефона напъва без да са изписани телефоните, колегите могат вече да ги изпишат, но преди това нека все пак да очертаем съвсем накратко обаче, буквално в няколко изречения, какви са основните версии, които би могло да екстраполираме от ситуацията, при положение, че все пак ние нямаме достатъчно информация, работим чисто кабинетно. Кабинетен анализ, студиен анализ. Това е въпросът ми, господин Тодоров. Да, те не са много версии, те не са 10 или 15, те могат да бъдат няколко. Според мен, аз разсъждавам по тази тема, откакто на 18 се е случил този атентат и мога да ви кажа, че така базисно спирам до 3 или 4. Първата, със сигурност можем да кажем, че има сериозна вероятност да се окаже, че този атентат е от поредицата нови атентати, каквито се случиха и във Франция, и сега в Колорадо, в Съединените щати, от силно мотивирани терористи, единаци, които проектират в това, което правят, някакви свои качества, някакви свои непълноценности или пък желание, ако искате дори, има и такова обяснение, да останат в историята. Тоест, от 25-6 години в България не е имало атентат. Тук е място да кажем, че последният атентат беше направен от протурски терористични организации и за срам на страната ни и на нацията ни, тези, които направиха тези атентати, имат паметници, тяхна партия Продължение 2 пъти е съставила правителство в България с нейн мандат, с ключово влияние в над 60 общини в България и както вървят нещата е много възможно да отцепят от страната ни едно източно парче чрез един инфраструктурен проект. Втората версия. Напълно е възможно това да е направено от израелтяните. Отхвърлям го само поради това, че нямаме достатъчно сериозни доказателства, зад които да застанем. Аз нямам страх, ако получа или стигна до нещо подобно, да го заявя. И само нещо в тази посока ще ви кажа, че не е изключено такова нещо. Ако нашите зрители отворят книгата на Гордан Томас, това е един британски безкрайно авторитетен изследовател на разузнавателните служби, преведен е дори на български от издателство Прозорец, казва се Тайната история на Мосад или Шпионите на Гидеон. Там ще видят, че в началото на 80-те години Хизбула е била тотално, напълно спонсорирана от Мосад, въоръжавана от Мосад с една единствена цел. Хизбула да избива християнски милиции в Ливан, а в същото време Мосад е финансирал ливанските християнски милиции, които е трябвало да избиват палестинско население. 1982 година големите кланета в Шабра и Шатила са направени от ливански християнски милиции, въоръжавани и субсидирани изцяло от Мосад. Така че политиката на Мосад, като и на други тайни служби, е понякога доста мръсна и трудно да се разграничи докъде е приятелството и откъде започва враждебността. Третата версия, която можем да допуснем, е, че наистина би могло да става дума за удар от страна на организация, държава или структура, която е сред тези, както аз ги наричам, безкомпромисни, върли и до края отиващи врагове на Израел. Също много вероятна версия. И съвсем не е изключена четвърта версия, която предполага, че е възможно това да е турска направия, с оглед на влошените отношения между Израел и Турция, опита да се удари нашия туризъм. Не казвам дали е така. Изреждаме версии в момента. Това са основните 4 версии, които бихме могли да Добре, засегнем. благодаря ви за това. Сега да чуем зрителите. Ало, слушам ви. Ало? Да? Добър вечер, господин. Добър вечер. В ефир сте, говорите. И на господина. От София се лъжам. Да? Защо ние трябва да отхвърляме всеко едно нещо, като този казус на Тише, който Обама иска да го криминализира с една дума и да бъде отхвърлен, без да е проверена всичката информация за тях. А за атентата, който стана в
България, ние много добре знаеме как стават игрите на евреите. Знаеме 2011 година и атентата в Америка, който стана, когато беше. Нали? Знаеме техните номера, които ги правят. И затова не бива да отхвърляме с лека ръка това нещо, тази информация за Кише. Добре, благодаря ви за това включване. Да чуем друг зрител. Ало? Ало, слушам ви. Добър вечер. Да, говорите, в ефир сте. Искам за ваша информация, може би знаете, в зона Деменя Рудник има два новопостроени жилищни кооперации, които са, доколкото знам, собствено вече от изделство построени. Имате ли, може да кажете нещо по този въпрос? Не, нямам информация, но ще го проверим това. Това е интересно, което ми го казвате. Да. Ще го проверим. Точно на север от Кауфланд. Новия Кауфланд. Добре, ще го проверим. Интересна информация. Да, благодаря ви. Благодаря ви и аз. Да чуем друг зрител. Ало, слушам ви. Ало? Да, говорите, в ефир сте. Здравейте, господин Форт. Здравейте. Да, вярно е. Не е лошо да се споменат различни версии, различни хипотези, но в края на краищата има ли значение каква е версията, след като целта е една и съща, да се намери повод да се започне война срещу Иран? Защо бяха съборени колите в Америка? Нали, да се започне война срещу Ирак. Сега тук атентати там, атентати, кой ще ги направи, не толкова. Дали е Мосад, дали е МИ, дали е ЦРУ, дали е нашите комшии, турците, това въобще не е интересна работата. Важно, че всички услужат интересите на господарите на света. Това е важното. А останалото, това е технология, Това не е интересно въобще. Важното е друго. Че всички те обслужват интересите на света. А сега има там някакъв Иран, който ги буде като тръгва в датето. Трябва да намерят някакъв начин да го сложат на мястото. Добре, благодаря ви за това включване. Да чуем друг зрител. Ало, слушам ви. Слушам ви, говорете и изключете си звука на телевизора. Добър вечер, господин Фъртунов. Добър вечер. Аз съм доктор Димитров от София. Така. Няма по никакъв начин да лансирам версии, нито свои, нито чужди, тъй като общо взето познавам почти всичките и на щяло и нещяло, и на компетентни, и некомпетентни. А впрочем, прави ми впечатление, че единствен май, който не се обади, е Христо Смоленов, някога обявил се за един виден антитерорист, а даже и учител на антитерористи, да е жив и здрав човека, да се живее спокойно. Аз обаче, вместо да лансирам версии, искам да поставя няколко въпроса. Слушам ви. И понеже с госта в Софийското студио, господин Тодоров, не се обичаме много, аз ще ги поставя на вас. Слушам ви. Първо, въпроса за състава и происхода на взривното вещество. Моите въпроси са или, разбирате ли? Така, да, Сега, давайте. Ако взривът е доставен от България, това не е каменарски барут, даже не вярвам да е и тротил. Това е взрив, който е... Вие забелязахте ли публикацията, че вероятно това е от ракета Двина? Взрив. Имаше такава публикация, много сериозно изложена, като предположение, не знам откъде са взели информацията. Сега, аз тук ще сложа една скоба, преди да поставя следващите си въпроси. Всички версии, които се лансират в публичното пространство, имат характер на антиконтрадезинформация. Включително и официалните версии на Министерството на вътрешните работи, включително и версии и от различни хора. Това е разбираемо. Добре, давайте и другите си въпроси, времето ни напредва. Дайте да чуя въпросите. Въпросът е дали взрива е дошъл от България. Ако той е дошъл от чужбина, той е минал граници. Не се счита за вероятно
взрива да е дошъл от чужбина по въздушна линия, тъй като летищата се охраняват много сериозно и има скенери за пластичен взрив. Ако е дошъл обаче през сухопътната граница, спокойно може да се сложи в един автомобил, обикновено се проверява за наркотици и никой няма да сканира автомобил за взрив. Така. Следващия въпрос. Взривното устройство. То от чужбина ли е донесено или е правено в България? В България има достатъчно добри специалисти да направят взривно устройство. И тук даже не става въпроси за модерната технология с GSM-ите. Да, това е ясно. Може да се направи и така наречената ампула Ампе. Само в скоби с такава ампула беше направен атентата срещу Хитлер. Добре. Други въпроси имате ли? Да не губа време, вие, ако искате, поставете ги тия въпроси на обсъждане. Мисля, че има резон да се поставят въпроси или, а не да се излагат твърдо недоказуеми тези. Лек ден ви желая. Да, благодаря ви аз. Сега, действително, въпросите ви, господин Димитров, са много интересни, но в същото време вие сам знаете, казвате, не излагайте недоказуеми версии, но това пък е ептен. Когато отидем да говорим за детайли на самата организация на атентата, там сме още по-боси, защото ние не сме полицаи, не сме спецслужители и няма откъде да съберем тази информация. Тя евентуално би могла да изтече от някъде и аз затова вметнах, че имаше такава публикация в пресата, в която се твърди, че евентуално взривът е от бойна глава на ракета Двина. Това е. Това би могло да е изтичане на информация, би могло да е дезинформация, би могло да е контрдезинформация и така нататък. Как е влязло също? Вие просто, задавайки въпроса, вие отговорихте на него. Много е вероятно да е влязло тъкмо обратно, да е влязло от към Европейския съюз, т.е. от държави от Европейския съюз към нас, по сухопътна линия, където контрола е безкрайно занижен. Така че предлагам да чуем още един зрител. Добър ден. Да, слушам ви, говорете. Аз по темата, но само ще сложа скоби като предния, макар че много кратко ще го кажа всичкото нещо. Така. Мисъл, гледахме през седмица как нападнаха кметицата на Перник, Русица Янакиева, мисля, че се казваше. Така. Но никой не подчерта, че всъщност правителството е излъгало, че земетресението е 6,3, а са обявили 5,8, където самото правителство, когато е от 6, над 6, всъщност 6 и над 6, трябва да поеме абсолютно всички разходи. И нападаха тая кметица само и само, нали, да отклонят вниманието от другите важно наболели въпроси на България. Сега се върна към самата тема, пак много набързо. Преди това, като хронология, министър-председател Бенемин Натаняху на Израел подари на Обама една книга свещена за евреите, в която се описва, че преди 1500 години реално иранците са направили нещо лошо на евреите. Вчера Обама гласува помощ за Израел, в смисъл милиарди долари военна помощ за Израел за превъоръжаване. Гледайте новините по канал 1 или по BTV, за да ги видите. Да, аз това го знам, течение съм на този. Да, така. И да продължа нататък. Като погледнем в София, всички молови са купени от евреи, са правят с европейски пари, нали? Всички молови, всички големи хотели, макар и да седят празни, ние да се чудим защо са така. После всичките, как да го кажа, блокови, построени нови, всъщност се държат от банките, а банките пак ние знаем на кого са, всъщност на корпорациите. И поглеждаме вече живота в България, как ние реално сме африканска колония, която реално се управлява от 300 човека, които са назначени от тези корпорации и които движат всъщност нещата в България как да се случват и какво да става. Ние виждаме в България как я използваха за гъста по времето, като беше с тая. Тя сега е в затвора. Те искаха да я освободят масоните реално. Украинката забраки точно името в момента. И така. Това исках да кажа. Благодаря. Добре, благодаря ви аз. Господин Тодоров, сега искате ли да направите много кратък коментар на едно или няколко от изказванията? На две от изказванията от 4-те, защото понякога имам чувството, че като че ли става дума за друго предаване. Не знам кой е той доктор Димитров, с който не сме в добри отношения. Изобщо ми е много странно да отговарям на подобни въпроси.
Затова ще го пропусна. На първия зрител, който каза защо влизаме в детайли, а в същото време правеше заключения. Ами вижте, заключенията, според всяка една логика, се правят на базата на детайли, които биха могли да бъдат доказани. Това е професионалният, сериозният начин за доказване на тези. Третия зрител, който каза за меден рудник и постройката на две сгради с еврейски пари, абсолютно е прав. Между другото, аз ако знаех, че ще засегнем тази тема, щях да дойда с конкретни документи за това къде и какви постройки има. Има построени също в Пловдив затворени квартали, има в София, има в Русе, има в Велико Търново. През една австрийска фирма има построен подобен квартал и в Перник. И тук ще направя връзка и с последното изказване на господина, който каза за моловете. Да, абсолютно е прав. Това много малко се говори, малко се знае, че всъщност двете големи банкови фамилии Ротшилд и Рокфелер държат 70% от моловете в България, за които имаме абсолютна сигурност. И само ще направя няколко изброявания. Мола в София, който е на Стамбулийски, е купен миналата година от Europe Capital, което е част от Rockefeller Group. Пловдивския мол Галерия беше продаден на същата Europe Capital миналата година. Два от моловете в Варна са строени с пари на люксембургското поделение на банковата група Ротшилд и също с тези пари е построен единия мол, който е в Русе. Така че тук не става дума за никаква конспирация, става дума за такива директни и ясни факти за това, че страната ни най-вероятно ще се превърне в място, в което Израел при евентуален разпад следствие на нарастването на арабската част от неговото население и евакуацията на евреите от Израел, съвсем възможно е България да се получи нова израелска държава, което не е добре. Не е добре. Попитайте арабите, те ще ви кажат колко е добре да се живее под управлението и властта на... Да чуем още един-двама зрители. Ало? Ало, слушам ви. Ало? Ало, слушам ви. Ало. Да, говорите в ефир сте. Господин Фарцонов. Да. Чувате ли ме? Да, чувам ви, говорите. Сега, външният министр е един цървул, така, който си вързва на воя, смързлива на война врата. Да, така да го знаете. Това е буклук и трябва да ви кажа, че такива като него, ако седят, ние ще умреме. Трябва да го махне това буклук, защото той мирише от газа нагоре. Лека вечер! Да, благодаря ви. И още един зрител, просто с едно изречение. Ало, слушам ви. Здравейте, господин Фортунов. Здравейте, много кратко изложете мисълта си. Да, ще изложа мисълта си. Вие казахте, че възможно има вероятност взривното вещество да е от ракета Двина. В България имаше доста такива ракетни комплекси, които бяха въоръжени с такива ракети. И Волхов, и Двина. Може ли някой спокойно да каже, да даде информация? Той не може да се влезе в тези територии, където се съхраняват такива взривови. Виждате какво стана и с петолочката, и с челопечене, и с други места. Всичко е частни фирми, в които не може да се стъпи въобще. И това са машина за пари, за правене на пари. Всяко едно взривно вещество, което е на територията на България, може да участва в един такъв взрив, защото сме един голям разграбен двор. Аз се обаждам от Франция и съжалявам, че в нашата страна стават такива лоши неща. Всяка една седмица, може би. Да, благодаря ви за това обаждане. Господин Тодоров, времето ни изтича. Даваме възможност последно с няколко думи да обобщите това, което успяхме или не успяхме да кажем днес в това предаване, което се оказа страшно късо. Вижте, аз искам да го използвам това време, което остава до края на предаването, за да направя един анонс към вероятно бъдещо предаване. Не знам дали ще имате интерес, но понеже все пак телевизията е започнала от Бургас, много често в България се разговаря за важността на фирмата Лукойл. Аз ще помоля колегите в апаратната да пуснат втора снимка, на която ще покажа
структурата на акционерния капитал на фирма Лукойл. Много е важно веднъж завинаги да променим разбирането за Лукойл като за руска компания. Ще помоля за втора снимка. Да. Ето виждате, това е структура на акционерния капитал на откритите акционерни общества Лукойл. За Лукойл в България се говори като за руска компания. Странно, че никой от стотиците претенциозни журналисти, анализатори, политолози, не знам си какви още люди, не си е направил труда да кликне 3 пъти с мишката в сайта на Лукойл и да види, че 76,66% от акциите в фирмата майка Лукойл са на ING Group през нейното руско поделение Ингбанк Евразия. Ингбанк Евразия е 100% собственост на голямата гигантска наднационална структура ING Group, базирана в Холандия. Много държа да кажа тази информация, защото самия факт, че неща, които са на повърхността, ние не можем да открием, да видим и да ги вкараме в публичен оборот и в анализ, такива неща, които са на повърхността, а се чудим защо понякога доста така по-скрити остават непоказани и неразбрани. Лукойл не е руска компания. Ако се поровите и видите с кого е свързана ING Group, ще ви стане ясно, че тази огромна фирма Нефтохим, която в Бургас дава хляб на няколко хиляди души, създава огромни проблеми. В същото време нейният шеф в България се явява като неформален гаулайтер на страната ни. Ще видите, че тази фирма всъщност е част отново от голямата група на семейство Ротшилд, защото ING Group е просто част от банковата фамилия Ротшилд. Така че с това смятам да завърша, като направя един анонс за бъдещ разговор. Аз съм приготвил и други неща по отношение на влиянието на тези банкови групи в България. Ето, донесъл съм едно изключително ценно изследване. Сигурен съм, че съм единствения, който го притежава. Това е на оксфордският историк Найл Фъргюсън и се казва фамилията Ротшилд. Това са два обемисти, изключително задълбочени тома на този историк, който е личен биограф на това семейство. И в тези близо 1500 страници, ако знаете какви неща има, които сигурно 1/100 от тях, ако кажем, тук хората ще се променят мисленето за много от събитията, които са се случвали в световната история. Ако има малко време... Не, нямаме време. Искам нещо... да помоля от режисьорска апаратна да направят нещо, да овладеят това предаване. Имаме очевидно технически проблем с трасето до София. Това, ако ме чува господин Тодоров, ако не, ще му го предам. Драги зрители, ние ще направим такова предаване. Проявявам крупен интерес.